भगवते वासुदेवाय, ओम नमो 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 भगवते वासुदेवाय। कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरये नष्टप्रेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भागवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिके। Читаем Шримад Бхагаватам 12, 50 глава, текст 36. Камо махарши сарвоям бхакти мангствам мадхукшаже акалпантат яша пумьям аджарама ратха татха. Кама, желание, махариши, у великий мудрец, сарва, всички, аям тува, бхактиман, исполнен с преданность, твам ти, адхокша дже, каком трансцендентальном-то божественной личность, акалпа анта, до края наденена брама, яша, слава, пумьям, благочестие, аджара, амарар, амарата, свобода от аджара, джара старост, свобода от старости, амара, мара, то есть мара. Тата също. О, великий мудрец, тъй като си ударен на Бог Адхокшаджа, всичките ти желания ще бъдат изпълнени. До края на цикъл на това творение ще се наслаждаваш на благочестива слава и свобода от старост и смърт. На това се чулихме. Защо, след като има чиста преданост към Адхокшаджа, защо му е да живее до края на творението? И да се наслаждава към младост. Да има младост и слава. Слава. Яша. Яша значи слава. Материнство, го чувстваш като. О, как да стане? Няма? Я чакай да видим всъщност. Виж, она чакай вас по-кора дали предлага нещо. Окей. Okay. 37 текст сме. Така. 6.37. Няма. Прави се. Че спредал. Еми, той каза, няма нужда от нищо. Шива каза, нямаш нужда от нищо. Нещо е млади. Защо да не живееш до края на Брама? На живота на Брама. Какво значение? Еми, на това ниво, всъщност, за предания няма разлика. Той си винаги с Кришна. Но все пак. Преданите предпочитат да не отдават само в ума служене, а и с тяло си дадеха. Така, 37 текст. Дянам знание, траи каликам, на трите етапа от времето, фази на времето, минало, настояще и бъдеще, брахман, обрамане, вигянам, трансцендентална реализация, час също, вирак, тимат, включващ отречение. Брама, варча, свина. На него, който има браминско могъщество, буят, нека има, пурана, ачарията, статута на учител на пораните. Аз нека бъде те на теб. Това си помислих, че нещо друго трябва да има, освен дългия живот. Нещо трябва да прави, трябва да има мисия. Ето е мисията. Иначе за какво живееш толкова? Ето има мисия. О, брамане, нека имаш съвършено знание за миналото, настоящето и бъдещето, заедно с трансцендентална реализация за върховния. Обогатена с отречение. Ти имаш сиянието на идеалния брамана и така можеш да постигнеш
позицията на духовен учител на пораните. Нека да станеш учител на пораните. Сута обаче. Сута Госвами каза Еван така. Варан благослови Сар, той Монае на мъдреца. Датва, давайки Агат, отиде Триакша, който има три очи. Ишвара, Бог Шива, Девяй, богинята Парвати. Тат Карма, дейностите на Маркандея. Катаян, спомня ги си. Анубхутам, изпитан Пура преди Омуна от него, Маркандея. Сута Госвами казва, след като даде благослови на Маркандея Риши, Бог Шива, си тръгна, продължавайки да описва на богиня Деви, богинята Деви, постиженията на мъдреца и непосредствената проява на иллюзорното могъщество на Бога, което той бе преживял. Значи тя нищо не казва директно на мъдреца, когато съпруга и говори, и после той продължава да я разказва за преживяванията в океана. 39. Маркандея Риши. Ца, той Маркандея Риши. Апи наистина Авапта, след като постигна Маха-йога, на най-вишто съвършенство на йога. Махима, славата, Баргава Утама, най-добрият потомък, най-стъкнатия потомък на Бриго. Вичарати пътува, Адхунаапи, дори днес, Адха, непосредствено Харао, за Бокхари, Ека Антатам, на равнището на изключителна предност. Гата, постигнал. Маркандея Риши, най-стъкнатият потомък на Бриго, е прославен поради достигането на съвършенството в мистичната йога. Дори днес той пътува по света, напълно потопен в чиста предност към върховната божествена личност. Някак да го видим в Кали-йога, в България. Но някъде пътува из Вселената. Каква работа? Събират се някъде кирпени. Ановарни там, описан, ето това те на теб, Маркандея и Ясия. От Маркандея Дхимата, интелигентния. Анубхутам, изпитал Бхагавата, божествената личност. Майя Вайбхава, богатството или съвършенството на иллюзорната енергия. Вайбхава, могъществото на иллюзорната енергия. Адбхутам, удивително. Така ти разказах за дейностите на интелигентния мъдрец Маркандея, особено как той е преживял невероятната мощ на иллюзорната енергия на Върховния Бог. Благодаря ти, но не искам да преживявам тая мощ. Достатъчно ми е. Плиз. Тая мощ. Стигане да слушаме разказа. Нека се учим от чуване. Не от преживяване директно. Ние преживяваме. А и преживяваме достатъчно. Достатъчно сме мачкани на гумите. Етат това кечет някои личности, а ви дхамса, които не са учени, майя съм среди иллюзорното творение. Атмана на върховната душа. Анади от много отдавна Авартинам, повтаряйки Нренам на обословените живи същества, Када Чиптам. Када Чиптам. Изключителен или уникален. Невиждан. Несравним. Прачакшате, те казват. Макар това събитие да е уникално,
И несравнимо някои неинтелигентни личности го сравняват с цикъл на иллюзорната материал, цикъл на иллюзорното материал съществуване, което Бога е създал за обусловените души. Безкрайният цикъл, който продължава от незапомнени времена. Пояснение. Това, че Маркандея е бил погълнат в тялото на Бога с вдишването му и издишан обратно, не трябва да бъде приемано за символично описание на постоянните цикли на материалното сътворение и унищожение. Тази част на Шримад Бхагаватам описва реално историческо събитие, преживявано от великия предан на Бога. И тези, които се опитват да принесат тази история до обикновена символична алегория, тук са наречени неинтелигентни глупаци. Чудесно. 42. Я, който е вам, така е тата това, Бриговария, о най-добър сред потомците на Бриго, Шонака, Варни там, описан, Радха Анга Пане, на Бог Шрихари, който носи колело на колесница в ръката си. Радха Анга Пане. Пана в ръката, Радха Анга. Не, Радха Анга Пане. Нали е взема колесницата, за да атакува Бишма. Анубхава с тази енергия. Бхавитам надарен. Сам шраваят. Кара някой да слуша. Сам шринуят. Самият слуша. У или тао, те, убхао. Двамата тайо на тях. Нане карма ашая. Основани на менталитет за плодоносна дейност. Сам среди цикълът на материален живот. Бавет има. О най-добър сред Бриго, потомците на Бриго, този разказ за Маркандея Риши, предаваща трансценденталната енергия на или описваща трансценденталното могъщество на Върховния Бог. Този разказ за Маркандея Риши описва трансценденталното могъщество на Върховния Бог. Всеки, който правилно разказва или слуша, или го слуша, никога отново няма да преживее материалното съществуване, което се основава на желанието за плодоносни дейности. Никога повече няма да изпита това материално съществуване. Всеки, който правилно го слуша и повтаря. Правилно слуша и повтаря. Да видим някакъв коментар. Има ли? Ами не спекулира, не си измисля някакви. А има. И вярват, нали? Вярват също. Слуша с вяра. Ето, коментара на Вишвана Чакравати. О, най-добър сред Бриго. Тази история е изпълнена с могъществото на Бога. И личността, която разказва, и личността, която слуша, и двамата прекратяват материалното съществуване, което се състои от впечатленията на карма, васа, карма васана, или карма самскара, от всичките преживявания, които сме натрупали. Край. Така свършват коментарите към 10 песен на Бхагаватам. На 10 глава, на 12 песен за удоволствието на преданите. Съгласно предишните ачари. Това е на Вишвана Чакравати, така завършва това. Така завършват коментарите за удоволствие на преданите в съответствие с предишните ачари. Ай, толкова го слуша. И така завършват коментарите и насмеяните стъпи на Него Обжествено с Бхактивиданта Свами Прабхупад, като 12 песен, 10 глава, наречена Бог Шива и Ума, възхваляват Маркандея Риши. Да се смели ума. Казваш да приключваме. Да приключваме. Да. Да изключим ума как Маркандея. Так. Не ще. Не знаел, нито не ще. Не ще. Не се отказва. Няма нищо. Не се отказва.
Слушаме. Слушаме, това е метлата и обувките, за които говорим, че обади се данца на свата сутрин и вечер. И чакаме, нали, всяка история, като слушаме внимателно. Да. Опитваме се да слушаме правилно и внимателно. И чакаме чудото. И чудото е всъщност да се привържим към Кришна. И тогава ума вече не е проблем. Иначе се няма как. То или тук, или там. Да. Трябва постоянно слушаме. Това е 4 часа. Да. Това е, виждам друг, друг. Това е решение. Това е решение. Това е 4 часа. Това е решение. Не е шанс. Но Прабхупад ми е дал, нали, мисия. И с тази мисия идва и изключителната милост. Но е казал, когато имаш време, слушай, имам това. Което означава, че така трябва да си разпределим времето, да има възможност да слушаме. И ума. Дали, да и да се спомним. Да. Да. Като виж, че бяга, трябва по-жели на това. Да. Но само така може да направим. С милостта на ачарите, когато действаме искрено, полагаме усилия, за да изпълним желанието им. Така, привличаме вниманието. О, тая душа е искрена. И Кришна прави чудеса в сърцето. За него няма никакви пречки. Да, да го задърпаме блатото. Да го взема с чешнето на прещата. Да. Да го назвам. Плавно да гражда с колеса. Не трябва постепенен процес, но не трябва чакане, трябва нетърпение. Но не чак да изтърпим до края на Калиюга. Има време. Има още 427 000 години. Постепенно. Постепенно. Но пак каза, че постепенно е много важно, защото трудно е. И си много замърсен и достигам до тази чистота, където живеят чисти предани. Искам да... Макар не е прекалено. Не прекалено постепенно. Стъпка по стъпка, но не много бавни стъпки. Това си едно искам да стигне сега до Загреб. Въпреки, че сме вести. Нямате природно средство, нямате нищо. Поне тръгвайте, знаете, на тази пътя. Ниче няма никакъв шанс. Не тръгвайте на спринт. Да, тръгвайте. Шо-шо. Но тръгнете. Един ден ще има. Един ден ще има. Това каза. Един ден ще има. Въпрос е на какво се уповава и на кого се уповава, докато вървим. За себе си или на... Защо? Да. До толкова, доколкото разчитаме на нас, толкова наистина ще бъде постепенно, постепенно. Ако разчитаме на необикновената, безграничната милост, доброта на Кришна и предените, тогава ставаме крипа си, да. По специалната милост става чудо и става с големи скоци. Неочаквано и незаслужено. Просто съжалявате. Тие са гършата. Имат желание. Тие душици. Имат желание. Положението е тежко. А? Положението е тежко. Трагично. Стига се оплакахте. Това е признак на тама глада. Тама глада, да, така е. Трябва да се вземе в ръце. Ема трябва да сме реалисти, не да фърчим в облаците. Да, реализъм означава да знаем положението си. Ние сме паднали души, които искаме да бъдем възстановени като позицията, в позицията на слуги на Кришна. И за Кришна няма никакви пречки. На нас не изглежда, нали, непреодолим океан. Как ще преплуваме океан? Никакъв шанс.
Хората ще утре ще правят. Да тръгна от Варна до Одеса да плувам. Да. Никакъв шанс. Не, те за това са тия примери. Да. Да. В смисъл, виж, хората какво правят, а ние какво правим. Да. А, но Кришна, като реши, нищо не е трагично. Нищо не е непреодолимо. Бейби ти бъде. Да. Да. И не намига. Дишва ли? Да, така става. Кога съм безнадежен? Да. Когато изоставям, изоставям. Тогава това, нали, толкова милиони години се пречупва и накрая пуска. Mm-hmm. И да. Се появява. Се появява. Това е при нас така. Трябва да видим безнадежността, просто да кажеш. Но така ли, отчаянието, да, не, отчаянието не е... Не е, не е като депресия. Да, не е толкова проблем, защото и Марк Андреас се беше отчаял и изпитал скръп, отчаяние и щастие от време на време. Скръп, отчаяние и щастие от време. Като се разминава зъбите на Тимингилата. Той народ там даст такова сравнение. Всъщност, много интересно. Нали? Това описание, което чухме за Марк Андреа, нали, народ там даст кура на едно място, като описва борбата с замърсяванията ни, нишите желания и страсти, като пухота, очността, завистта. Той, кой ги сравнява с, нали, това материално съществуване, като точно си в океана и водовъртежите засмукват на желанията и Тимингила, рибите на пухота, казва той. Тимингила. Как беше тази песен? Много хубава песен. Я да видим. И пет. Чакай да видим сега. Тимингила. Аз ви към видим, за кога сте час, и те някакво лесно да се говорим. Викам практикал, практикал. Да. По 3 часа, кога правя да спи? Само плещите. Погледате ли го? Може би няколко обичат да ми се реши. Колко часа? 3 часа и сега почва. Но... Някаква среща с не на Дживис. Но и аз участвам на Дживис, европейски. И аз участвам, да, той ме храч. А за как 3 часа? 9 часа почва. Чакай само. А това трябва да е. Тимингиле, гиле. Кама, тимингиле, гиле. Кама. Така. Ето е. Тя се казва Тумито Дояра Синдху. Значи имаме океана от материалното съществуване и океана от милост. Према Бхакти Чандрика. Тумито дояра синдху адхама джанара бхандо мохе прабху коро авадхана. О, Господи, ти си океан от милост, ти си приятеля на най-падналите. Моля те, забележи ме. Аз съм станал като неударен, погълнат от тимингила ребата на похота, глътнат. О, Господи, закрилия ме. Във всяко раждане аз отново те оскърбявах. Във всяко раждане не те обожавах искрено. Никой не е паднал като мен. Въпреки това, ти си единствената ми цел в живота. О, Господи, на моя живот, моля те, не ме изостави. О, Господи, ти си известен като Патита Павана, освободителя, спасителя на падналите. И също си наречен Шяма Сундара. Моля те, не пренебрегвай молбата ми. Въпреки, че съм оскърбител, аз мисля, че ти си истинската цел на живота. Това е истината. О, върховни Господи, моля те, не ме отхвърляй. О, Господаре на живота ми, моля те, чуй думите ми. Ако съм извършил оскърбление към теб, аз винаги мисля за теб като... Дори да съм ги извършил оскърбление, аз винаги мисля за теб като моя Господар. Моля те, позволи ми да ти служа като твой придружител и последовател. Мантрата за молене на прошка към Кришна е
апарада сахасрани. Извършвам с хиляди оскърбления. Апарада сахасрани, криянте харнишам мая. И ден и нощ ги извършвам. Дасохамити маммата кшамасва мадусудана. Обаче, о Кришна Мадусудана, знайки, че аз съм твой слуга, дасохамити маммата, ти знаеш, че съм кшамасва, моля те, прости ми. Въпреки, че извършвам, аз считам за твой слуга и ти си ми господар, знайки това, прости ми. Позволи ми да ти служи като твой придружител. Похота унищожи ума ми. Аз не знам какво е действително благоприятно за мен. О Господи, твой милостив поглед към всички живи същества, ти поглеждаш милостиво към живите същества и ти си като дърво на желанието, изпълнявайки всички желания на всеки. Моля те, приеми ме като твой слуга. О Господи, ти няма да намериш никой друг в трите свята, паднал колкото мен. О Господи, моля те, приеми името народ Тама Павана, спасителя на народ Тама. И нека това име да бъде прославено из трите свята. О Бог Шама Сундара, който повдига Говардана Хом, спасителя на падналите, моля те, приеми ме като твой слуга. Народ Тама Тас е много нещастен. О Господи, моля те, дай му служене в Санкиртан движението и го направи щастлив. О Господи, аз много се страхувам, че няма да мога да преодолея препятствията, които ме спират в напредъка към преданото служене. Много се страхувам, че няма да ги преодолея. Всеки един момент аз те моля да премахнеш тези препятствия. Невероятна песен. Парама бая. Огромен страх изпитвам. Ниведана кори. Анукшан. Моля те. Всеки един момент. Анукшан, аз те моля. Моля те, примахни тези препятствия. Томара баджана санкирта. Тая песен е Баписару Дангара. Махарадж има запис. Прекрасно. Изпява тая песен. Невероятно. Ще е постна някъде. Да, е. Шила Прабхупада ки чай. Да, слушай, не знам, да някъде. Я се постна. Е, сега ще.